при 81,74 преброени секционни избирателни протоколи. Във Варна води Прогресивна България, няма новина с 45%, следва ГЕРБ СДС 14%, коалиция Продължаваме промяната Демократична България малко под 13%. А сме във Варна, защото следващия ни събеседник беше част от листата Продължаваме промяната Демократична България в Варна от гражданската квота. Gen Z, както е модерно да уточняваме. Беркай Чукджан сега е на пряката ни линия. Здравейте! Добро утро! Какво като така перспектива виждате в тази позиция на Продължаваме промяната Демократична България във Варна? Имате ли шансове да сте депутат? Лично аз нямам шансове да бъда депутат. Най-вероятно ще имаме 3 мандата по всяка вероятност, но нека да изчакаме окончателните резултати. Вие имахте преференциална кампания. Не смятате ли, че е възможно да разместите нещата? Да, аз направих всичко по силите си в кампанията, но към момента с данните, с които разполагаме, показват, че не е било достатъчно. Mm-hmm. То не, може би да е било достатъчно, но просто е имало един много силен, който няма как да бъде победен. Вашето обяснение за тези изненади от изборите, освен наистина феноменалния успех на Прогресивна България, който предполагам, че ако те са искрени към себе си, ще си признаят, че не са очаквали чак до там да са победители. Това сближаване на ППДБ и ГЕРБ СДС, и после ще си поговорим и за как гласуваха българските турци. Да, с удоволствие. Това първо трябва да си дадем ясна сметка за контекста, в който се проведоха тези избори. На първо място текущата международна конюнктура, бурята от събития беше изключително подходяща спрямо образа, който се изградил Румен Радев в публичното пространство и начина, по който го възприемат българските граждани. Затова той да може умело да сърфира така по тази вълна от международни събития. На второ място българските граждани ясно казаха, че всъщност нямаме коалиционна култура, защото в парламента последните 5 години имаше така едни конфигурации, в които партиите, които бяха в парламента, бяха принудени да търсят някакви компромиси. Очевиден провал и неумение да се намират взаимно приемливи компромиси. Българските граждани искат да има един ясен субект, който да носи отговорност и да диктува дневния ред. Да, очевидно. Също така, извинявайте да допълня, ниското ниво и въобще цялостната анархия, няма да сбъркаме, ако го определим по този начин, която настъпи в парламента в последните години, и цялата тази токсичност, която си предаваха политическите формации една на друга, доведе до там, че един субект, който няма досег с парламента и който е портретирал себе си като коректив през последните 9 години на всичката тази деструкция в Народното събрание, всъщност го изведе на тази позиция, на която е в момента. Всъщност, предстои да видим дали ППДБ ще запазят второто си място. Те си дишат в ръка с ГЕРБ, но изглежда, че наистина Радев успя да накаже всички, които в последното правителство бяха част от формалната и неформалната сглобка 2. Виждаме, че и Алианса за права и свободи надолу, ДПС с невъзможно за предвиждане доскоро резултат. ГЕРБ СДС също, Има такъв народ ги няма никакви, БСП също ги няма. Трябва да отчетем и срива, който се наблюдава и при Възраждане също. Точно така. Те единствено... Останалите политически партии трябва ясно да разчитат този знак, че избирателите не гледат с добро око на хора, които само седят в страни, сочат с пръст. И от време на време се плюят и бият в парламента, защото наистина нивото в последните парламенти беше стигнало до това вербално равнище. Обаче много важният въпрос е за протестите, тъй като те бяха ясно обвързани, включително от лидерите на Продължаваме промяната Демократична България, като до голяма степен протести повикани, извикани от тях. Виждаме обаче, че и джензитата, и протестиращи са гласували за Прогресивна България. Това какво според вас е прагматизма на младите ли? Да отидеш при победителя.
М, В интерес на истината, покрай предизборната кампания аз имах възможността да общувам с много хора ежедневно и това, което забелязах е, че на хората им е трудно да посочат аргумент защо ще гласуват за Румен Радев. Идваха хора, които ми казаха, че гласуват за Радев при нас, но когато го питахме защо, или се затрудняваха да посочат аргумент, или това, което посочваха, беше, че той ще бъде първи. Да, това е много сериозен аргумент. Той ще е първият победителя. Да, така че тук се наблюдава наистина някакъв, не знам, прагматизъм ли, опортунизъм ли, но желанието да знаеш, че си допринесъл по някакъв начин за победата на някого, може би у някои хора е било водеща сила. Що се касае до протестите и до Gen Z, това, което видяхме като демографски анализ на резултатите, не е много по-различен вота на Gen Z спрямо този на останалите поколения. Точно така, да. Разпределят се всички така, че всичко води към Радев от всякъде и под много, както става ясно. Сега да погледнем към една реплика имаше снощи от Иван Демерджиев, който ще е депутат от Кърджали от Прогресивна България. Модела на етническия вод приключи, каза той, визирайки резултатите на партията в Кърджали. Да, тя там не е победител, може би единственото място в Ушина, което не е победител Прогресивна България, но има сериозно влияние. Аз се опитвам да си спомня кога за последен път друга партия, освен ДПС, е успявала да стигне там. Сега, какво е вашето обяснение за тези резултати, които виждаме на Движението за права и свободи, включително и на Алианса за права и свободи, който беше даван с много нисък процент, все пак има някакви не лоши резултати. Свързано ли е според вас с притискането на купувачите на гласове, което направи МВР, или и избирателите до скорошните на ДПС станаха прагматични и виждат при новия силен възможност да получат това, което получаваха от модела Пеевски? Прогресивна България, макар отвън да изглежда като един партиен субект, на практика това е една коалиция, защото в листите на Румен Радев попаднаха и хора и от ВМРО, и от ДПС, и от други политически формации. Не бих се изнадал, ако има хора и от Българско лято, предвид... Да, видяхме, че Васил Божков призоваваше да се гласува за Румен Радев. Много интересно дали Радев би коментирал това. На практика листите на Прогресивна България представляваха една много широка коалиция срещу всички хора, от всички хора, на които има омръзнало от Пеевски и които видяха в Румен Радев най-сериозната алтернатива за това на Пеевски и Борисов съответно да бъдат свалени от власт, но не просто от формалната представителна власт, но и от реалната власт, защото истината е, че в последните години и Пеевски и Борисов доста сериозно прекалиха, настъпаха много хора, включително и представители на сенчестия бизнес по опашките, и тези хора изпитаха нуждата от това да се консолидират около друг политически субект, който да им предложи едно по-приемливо съществуване, в което те да не бъдат принудени да се отчитат в прекалено големи размери. Сега въпросът е това необратим процес ли е? Можем ли да видим в тези избори и това не лошо развитие? Българските турци да бъдат оставени да гласуват, дори да е по прагматични причини, дори да е защото искат най-после да не ми казват как да гласуват за всички останали партии, които са на масата. Интересна истината, формацията на Румен Радев проведе една доста добра и доста прилична кампания сред българските граждани от турски произход, включително и с срещи и в Турция с изселническите организации и така като послания, които бяха излъчени през кампанията за единство, за заедност. Друга партия направи ли там формация? По ваше впечатление? По мои впечатления имаше опити от страна на ППДБ също Опити, казвате? Да достигнат до... предвид изборните резултати можем да ги окачествим по-скоро като опити, отколкото като нещо, което се е реализирало. Аз от гледна точка на модела на насаждането с годините, че българските турци са длъжни да гласуват първо за Доган, сега за Пеевски,
Слагали точка тези избори? Много сериозна неприязан има от страна на българските граждани от турски произход към Делян Пеевски. И те видяха не могат да го понасят. И всъщност Радев... Да, той всъщност може да се каже, че Пеевски има лични заслуги за този успех на Радев, нали? Категорично, да. Категорично. Както ви казах, ако беше се запазил предишния модел на ДПС, в който единен партиен субект с почетен председател Доган и някаква фасадна лидерска структура на текущото лидерство, ДПС ще да има много по-силен резултат. Ето, започнаме по този начин, дори през такава демократична процедура, каквито са изборите, разграждането на този модел, за който Радев ни обеща, че ще доразгради. Сега тук големия въпрос е дали ще го разгради и там ще остане нищо, или ще започне да се съгражда нов модел. Неговия. Или просто модела ще смени номиналните. Именно това имах предвид, да. Просто няма да изглеждат като Пеевския и няма да се казват като Борисов. Да, може би ще бъдат и по-прагматични, по-обрани в действията си, които... По-добре изглеждащи, в смисъл приемливи, имам предвид, нямам нищо против по-внимателни в изказа си, така че да не взривяват общественото недоволство и да не привличат излишно внимание към себе си. Възможно е да наблюдаваме и такива процеси. Предстои да видим. Точно така, предстои да видим. Това, за което призоваваме българските граждани да следят много внимателно действията на следващото правителство, което очевидно ще бъде еднолично на прогресивна България по всяка вероятност. И да не забравят, че площад е чудесен инструмент за дисциплиниране на самозабравили се политици. И място за празнуване. Прави впечатление, че унгарците искрено преживяха своите избори, докато тук имахме едно хоро в родното село на президента и това беше всичко. Благодаря ви, Беркай Чукджан. Благодаря и аз.